Добро утро на всички. Правя политически анализ и на 6-ти. Днеска е 6 ноември 2021 година. Правя го този анализ, за да ви дам накратко някои акценти от вчера, въпреки че те не станаха много. Едно от важните неща е, че вчера изведнъж Костадин Костадинов промени мнението си и каза, че те са за пълно касиране на изборите и търси възможност да се подпишат депутати, 48 на брой, за да може да въведе своето искане в Конституционния съд. Първо да обясня, че касирането на изборите става на база доказателства. Няма как Костадинов за един ден да съберат доказателства, с които да искат да касират изборите. За един ден това нещо е невъзможно. Ние работим 10 дни. Работят най-малко 1000 човека по това да преглеждат, да търсят доказателства, да ги сортират и да ги дадат. Значи, помислете си колко много хора работят всеки ден. Написали сме между 200 и 300 страници жалба с доказателства за злоупотребите, които има. Отделно сега събираме още. Но днеска ние ще пуснем тази жалба от 200-300 страници с подредени, доказани доказателства. Много, говорим за много доказателства. И нашата жалба може да мине. Всеки друг случай пускаме жалба, но когато тя не е основателна, това е причина да се откаже касирането на изборите. Или Костадинов играе обратната игра. Първо, понеже вътре във Възраждане, защото във Възраждане има много нормални хора, те са поискали наистина касиране на изборите, защото всички знаят, че тези избори са изманипулирани. Не само тези, всички, но тези бяха брутално изманипулирани. Ние ще покажем такива несъответствия, каквито няма. Значи това нещо повече няма да се повтори. Никой не очакваше, че аз няма да се предам. Всички мислеха, че ще се предам и всичко приключва. Няма, ние не се предаваме. Това, което сме казали, че ние ще се борим до край, докато истината победи или докато загинем в борбата. Един от двата варианта. И привържениците на Възраждане са искали касирането. Костадинов прави политически ход. От една страна удовлетворява тяхните привърженици, от друга страна това, което иска да направи, е да направи касирането невъзможно, защото с тяхната жалба не може да се касират изборите, понеже тя няма достатъчно основания. И после не може да се отиде на международен съд. То няма достатъчно доказателства, с които това нещо да се случи. Веднага Костадинов ще каже, ето, проблема е такъв, че в момента проамериканското правителство отказва това нещо да го направи, проамериканските евроатлантици и в Европа отказват, а всъщност истината е, че не е свършена работа като хората, както беше и с референдума. И това е неговата популистическа, така да кажем, технология, по която той залъгва своите привърженици, които са си истински българи, и залъгва и българския народ, като казва, ето, ние правим нещо. Но, Костадине, вие не може да го направите за такъв кратък срок. Не дей лъжи хората. Ние знам, че важно е да ги пуснем по-рано и не можем днеска да го пуснем преди 3-4 часа. Не можем, защото това е огромно количество работа, която я правим 10 дена, пак казах, и с екип адвокати, и с огромен екип хора, които следят и събират и подреждат всички възражения. Защо ви го казвам това нещо? От тук нататък постоянно ще ви казвам как ви залъгват с несъществени неща, като същественото е крадци и мошенници управляват България. Ако дадете вашата фирма или вашия дом да го управляват крадци и мошенници, това, което ще се случи, те ще го ограбят напълно. Това нещо трябва да спре. Така че това е едното нещо от политическия обзор. И второто, в четвъртък, в Чирпан, село Свобода, по-скоро в Чирпан ще го направим това нещо, в Чирпан от 14 часа ще има протест във връзка с едно разкритие на Свободен глас, което направихме за един кмет, който прави злоупотреби и при който иска да злоупотребява с средства за училище, забележете. 14 всички хора, които искат да дойдат на този протест, които са близо от района, елате в Чирпан да подкрепим нашите съграждани.
Трябва от тук нататък да се научат, че навсякъде ще има бой и няма да им позволим това нещо да се случи. Така че в четвъртък, значи днеска ако сме 6, утре трябва да е 7, значи 7 ноември в Чирпан от 14 часа ще има протест. Хората, които могат да дойдат, са добре дошли да подкрепим хората от Чирпан. Това е за днес. После ще се включа с едно обяснение да видите НАП Варна как прави, как участва като бухалка във властта. Има жена, тя си има лице и име, ще я покажем и на билбордове, после ще отидем, ще направим демонстрации. Как се убива бизнес, как се отнемат активи, как се крадат 500 хиляди лева, как се... това ще ви покажа системата на унищожение на България. По-късно следете и чакайте за другото видео, но сме се разбрали с НАП, ще чакаме понеделник, вторник да видим какъв е случай. И тогава вече, ако не можем по нормален начин да се разберем, защото няма смисъл на една жена да я унищожаваме живота, но ако тя е бухалка на властта, значи тя е същата като тях, защото не може да се унищожава живота на толкова хора с толкова семейства. НАП не може да е бухалка на властта. Това е. Чао за сега.